днес реших да направя един чалъндж с най-добрия ми приятел Персиан, който ще се казва, как се казваше, много хубав. Казва се Not My Hands Challenge, I think. Така ли се казваше, Персиан? Да, бе, Булбе. Така се казва. Няма да ви обяснявам сега какъв е, ще ви обясня след малко, като премести камерата и така. Докато Персиан вари турско кафе, за така да се събудя за това видео, защото както виждате малко съм заспала. Аз ще ви покажа какви играчки, ще не стига си ми нарушава кадра, ще ви покажа какви много хубави игри има тук в този дом. Сега да преминем насам, имаме животно. Как се нарича това животно? Няма име, можем сега да му го измислим. Добре, ще се казва... Цецо. Добре. А не Цецка. Цецка, добре, да, тя е жена, все пак е розо. Да. Дай демонстрирай някой от тия с дистанционното. Това е само машина. Прави звуци. И други. Я дай да чувам още. Тя е Хелуин саунд машина. Трябва да взема аз тази машина за Хелуин, ще я взема. Имаме книга как да учиш зомби. Аз села сега ще как поставим. Така да учиш зомби? Еми зомби език. Чакай, че кафето ври. Много ще е хубаво да научим зомби език и вече да разговаряме на него с вас. Това ще е супер. Мозъка ми спи днеска, така че не ми се сърдете. То не е само днеска, бе мило. Ела сега да учим зомби. Дай да видим. Сега да отворим да книжката. На зомби език. Here boy, което означава, нали, тук момчето ми, да. За кучета, покажи, че те са с кучета реално, да виждат хората. Виждаме. Да. Ще звучи някак е така, но ето тук в дясно, еко камерата, я малко раздвижете, тук в дясно има да натиснеш 5 по легендата и то ще ти каже всъщност как звучи, ние можем сега да повторим. Сега ние ще повторим, натискам пак да го чуем. Добре. Лава! Така е. Така, нека прекратим да видим кафето дали е готово. Абе, Персиане, ти то не се прави така турско кафе, бе, момче. Бама сте ви намира. Така, сега да обясним какво представлява предизвикателството. Персиан ще бъде моите ръце днес. И заедно ще забъркам омлет. Така, значи... Ето по този начин всъщност ще изглеждаме. Персиан ще бъде моите ръце. И всъщност това, което аз трябва да правя е да говоря... Трябва да говоря по това, което ръцете ми подсказват, т.е. той задава историята и аз ви обяснявам. Така. И сега да започваме. Не знаех как да кръстя това кулинарно предаване, затова се спрях на името две луковици и една печурка. Сега, днес съм решила да ви покажа една удивителна рецепта за омлет. Не знам, защо ръцете ми бъркат, но да. Така, за нея са ни необходими 3 яйца. 3 яйца, които сега ще счупим в кубичка. Както виждате, яйцата са от свободни кокошки. Ел размер. Ще хубаво миришат. Значи това е друго си е бил яйчеца човек да чукне. Малко имам бълтъча на носа, но нищо важното е, че както виждате успявам, мултитаскинга ми се получава. Хем мириша яйцата, хем ми изсапа на лицето и хем ги чуквам в купичката. Така, много хубаво става. След като сме чукнали трите яйчеца, ще ни е необходима бъркалката, за да забъркаме яйцата. Така, хубаво трябва да ги разбием, както виждате. Така, трябва да станат на пяна. Много обичам миризмата на пресни яйца. Даже усещам и вкуса им. Така. Забъркваме яйчицата с обикновена метална бъркалка. Разбира се, можете да си послужите и с миксер, но аз обичам всичко да бъде ръчно направено. 4 печурки. Стигнахме и до тях. Любимата ми част, които трябва да накълцаме ситно, много ситно с този нож. И да внимаваме да не си извадим очите с него, разбира се. Така, аз е. Малко страшно става. Добре, дай, нека да скипнем това. Предлагам, има предложение, има пасатор. Всичко там да замине. Добре, това, което чухте току-що е гласът от въдното. Не е моя, не е... А да си да се пак възваш, ми извадиш от въдното. Поради safety issues решихме да... Брани! Решихме да вземем пасатора всъщност, защото наистина беше на косъм да стана без око. Ще да стана пирата. Готвач момент. Също аз току-що осъзнах, че някои неща излизат от кадъра, докато снимаме, но мисля, че това вас не ви притеснява особено. И така, продължаваме тази култова рецепта, която много обичам и съм намерила в старата кулинарна книга на баба ми, която е тайна. И също така можете 5 такива рецепти. Да, взехме пасатора,
в който ще сипем яйчицата. Това е доста си облимен момент, защото не винаги ми се получава, но както виждате, нищо не разплисках. Така че може да ме похвалите, защото наистина днес имам невероятно сръчни ръце. Както виждате, малко са космати, но ето ги и печурките. Така, много хубав аромат имам. Слагаме и тях в пасаторчето. И е време за скаритките. Че хубаво миришат на чесънче. Така. Направо разкошно. Нямам търпение да ги добавя към гъбките. Много хубаво ще се вържат. Малко разсипах, но това не е проблем. Така, слагаме всичко заедно, след което взимаме черупките от яйцата. Така, черупките не ги взимаме, ставаме ги на страна. Имаме горната част на пасатора, която успяхме да намерим много успешно. Завинтваме добре пасатора, внимание, и сега любимата ми част, сюблимния момент, миксера. Това е една любима моя машина, която понякога използвам и за обезкосмяване на бърдата си, както видяхте току-що, но няма да ви демонстрирам днес това, защото трябва сега хубаво да пасираме сместа, да се надяваме, че добре съм я затегнала, защото всъщност не съм работила с този пасатор до момента, но ето, започваме! И мисля, че вече са готови, за да бъдат изсипани в тигана. Всъщност през цялото време се чувствам, сякаш съм от реклама на VS Teleshop, не знам дали знаете. Ето как хубаво са смелени всички продукти и съставки. Не знам дали ще стане добър омлет от това, но пък е хубаво смути. Я да видим аромата. Толкова чесново нещо никога не съм помирисвала, но съм сигурна, че когато го сложим в тигана, всичко ще си дойде на място, така че нека да действаме. Само за протокола искам да ви кажа, че на времето, като бяхме малки, с Персиан имахме никнеймове и бяхме двете гъби. Така е. Аз бях гъба печурка, а той беше мукоморчето. Мукоморчетото, да. Даже имаме и шапка гъба, ама не знаме. Морко, да, така е. Да, чакай малко. И сега да ти сложим гъбчета, защото сега също ще стане това, което е... Но всъщност това е моята гъба, аз е. Да. Това не е твоята, това съм аз. Верно. Сега ти ще бъдеш мен. Така. Вече съм готова. Много съм чаровна. Всичко е наред, само да натъгме тази шапка, защото знаете, важно е на всеки кулинар да му бъде удобно, така че сега настъпва си облимния момент. Много трябва да внимаваме, защото предварително сме сгорещили олио в големия тиган, сложихме около 3 литра, за да сме сигурни, че ще бъде по-здравословно. Така, и сега хубаво отърсваме пасатора, вдигаме, ето вижте как хубаво олиото вдигна пара. Момент. Много трябва да се внимава тук, защото всичко е много горещо, както виждате, да, и изсипваме сместа в врящото олио, което може би малко сме прекалили с него, но затваряме и отиваме да възготвим на слаб тих огън. Ще се видим след малко. Виждате, омлетът ни е готов, декориран е много добре, сякаш от сляп човек, но истината е, че можем да влезем в кулинарно предаване и да спечелим награда. Сега остава само да го подправим с малко черен пипер. Момент, че мога да го нацеля малко по-назад. Разбира се, малко хималайска сол. Разкошен вкус, страхотен жус и сюблимния момент да опитаме този омлет. Момент ще ми отнеме малко време, защото все пак казах ви, че днеска не съм от най-сръчните хора. Аз между другото не ям месо, но ще си хапна малко луканка за това видео. Правя страхотни жертви, както виждате. Но нямам търпение да опитам този невероятен шедьовър на кулинарното изкуство. Горещо е! Чай да духна малко. Момент. Колко хубаво
видя от това и смислено не съм правила никога. Нека да опитам омлета в крайна сметка. Значи... мирише невероятно. Най-доброто нещо, което съм готвила. Категорично не опитвайте това от дома. Аз стоим да си купя ново бельо и ще се видим със следващия епизод на това страхотно кулинарно шоу. Нека духнем свеща и да кажем край на този ютубърски шедьовър. Ще споделим за това видео. Истина, че много се забавлявахме. Знаем, че по-голямата пота най-вероятно не сме гледали. Истината е, че беше много бед. Аз мисля, че това видео много добре да се получи. Мило, ще го гледам. За национален ефир може да предложим БНТ да направим. Мале, но това как го яде, бе? Много лошо. Все пак, ако в крайна сметка смятате, че по някакъв начин това видео ви е било забавно, можете да се абонирате за канала ми и да натиснете камбанката до бутона subscribe. Аз съм Гъба, отивам в гората, за да срещна своите другарки. Я ми е върни. Взимай си я и ще се видим по-късно. Виждаме.